Здравейте и добре дошли в това упражнение за привличане на небесна енергия от книгата Психични сили за магьосници на Мат Орин. Дайте си момент да се наместите добре и удобно. Може да сте седнали на пода или на стол. Поддържайте гръбнака си изправен. Затворете очите и пренесете осъзнаването си в цялото тяло, чувствайки как енергията ви започва да излиза навън от раменете и темето на главата. Почувствайте как съзнанието ви излиза нагоре, извън тялото и се разклонява, образувайки клони. Клоните растат все по-високо и по-високо. Появяват се листа, докато се издигат нагоре, достигайки до небето. Клоните започват да ви засенчват, докато преминават през атмосферата и излизат в космоса. Звездите в небесата започват да блещукат и пулсират в знак, че са усетили вашето присъствие край тях. Това е чиста небесна енергия. Музиката на Вселената или музиката на сферите. Песента на хармоничния резонанс. Отделете малко време, за да останете с това усещане и да го почувствате надълбоко. Небесната енергия е една от най-важните за развиване на психични сили, които някога ще срещнете, тъй като астралните енергии на звездите виждат всичко и знаят всичко. Те започват да светят все по-ярко над вас, запълвайки пустотата на пространството с блестяща бяла светлина. Започнете да поемате тази енергия през листата и клоните си, сякаш я фотосинтезирате. Изтеглете тази небесна енергия надолу през листата и клоните, обратно в тялото си и се изпълнете с нея. Може да останете с тази визуализация в съзнанието си, колкото ви е нужно. А когато почувствате, че сте готови, отворете нежно очите си.